Здравейте, географи! Днес ще ви разкажа малко за един от най-известните пътнически самолети Ту-154. Ту-154 е съветски и руски тридвигателен реактивен пътнически и транспортен самолет. Събира до 180 пасажера. Разработен е през 60-те години на 20 век в конструкторското бюро Тополев. Първият полет на Ту-154 е изпълнен на 3 октомври 1968 година. Круизната скорост на самолета е 900 км в час, а максималната 975 км в час. Общо са произведени над 1000 самолета. Ту-154 е един от най-разпространените реактивни пътнически самолети в СССР, Русия и по света. Той е първият истински пътнически самолет на Тополев без военни предшественици и военни варианти. Самолетът отбелязва технологичен скок за съветското самолетостроение със сложната си крилна механизация, автоматизацията на самолетоводенето. Това е сложния автопилот АПСУ-154, способен да води самолета по зададен маршрут и да го управлява преди кацане. Сега ще ви кажа малко информация и за БГА Балкан. Българската гражданска авиация БГА Балкан е създадена през 1968 година като приемник на съществуващото тогава ТАПСО – Транспортно-авиационно българо-съветско общество. Към 1990 година разполага с 125 самолета и изпълнява полети до много европейски столици, както и до някои по-далечни дестинации, като например Хараре в Зимбабве. В интервю с Руслан Семерджиев, президент на авиокомпания Балкан през 1992-1993 година, той споделя, че малко българи днес знаят, че Балкан е била най-голямата авиокомпания в социалистическия лагер след Аерофлот. Имали сме авиация с история и традиции. В началото на 90-те години обаче се взема решение Балкан да бъде приватизирана. Избран е израелския консорциум Зееви Аркия. Скоро след покупката Зееви спира полетите, като в момента на продажбата превозвача има 18 самолета Ту-154, а година и половина по-късно само един. На 29 октомври 2002 година Софийския градски съд обявява в несъстоятелност авиокомпания Балкан. Географи, не забравяйте да се абонирате, за да ме стимулирате да правя други интересни видеа. Чао и до следващия път!